Здравейте с въпросите от нашата електронна поща, скъпи приятели. Въпрос на Мирослав Петков, който е свързан с избора на гуми. Защо не се избират в част от състезанията гуми с последователна твърдост, а се пропуска някой от моделите? Едно такова състезание беше в Китай, където гумите бяха Ultra Soft, Soft и Medium. Очакват се подобни избори в Унгария, в Германия, Сингапур и така нататък. Каква е причината за подобен избор, който се прави от страна на Пирели? Причината е, че в крайна сметка отново виждаме твърде много състезания с едно единствено спиране в бокса и се търси малко по-голямо разнообразие в възможностите, които да се дадат на пилотите и на екипите при използването на гумите в състезанията. Тогава, когато се прескача един модел гума, една степен на твърдост в реда на Пирели, се дава възможност наистина за по-голяма диференциация в стратегията, която се избира. Примерно в избора на по-мека гума в квалификацията, която обаче е доста по-мека от онази, която би дала една добра стабилна скорост в състезанието. Много различни отново са гледните точки към това дали гумите не трябва да станат отново още по-меки, дали не трябва действително във всяко състезание да се прескачат степени на твърдост, за да може да стане наистина разликата между гумите доста по-голяма, отколкото е в част от последните състезания, защото виждаме, че супер софт, да речем, и ултра софт в голяма част от състезанията, дистанцията в сериите от обиколки е изключително близка, т.е. те са еднакво издръжливи. Разликата в скоростта е много малка, много зависи от това върху коя кола сме сложили тези гуми. Едните автомобили работят по-добре с единия тип, другите с другия тип. Просто тя да бъде по-разнообразна отново картината в това отношение. И в Пирели, в тази тясна връзка, която те имат с отборите, решиха да направят малко по-големи стъпки в част от състезанията за тази година. Много е любопитно да видим как ще проработи сега този механизъм, особено Германия, Унгария, това са състезания, които са съвсем близо в календара. Би трябвало да е по-интересно и от стратегическа гледна точка да има повече опции. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.